Чай ги видим сега тия колко са зле. Посрещнете вашите двама ергени. Мартин и Виктор. What's a woo girl? Let me explain. A woo girl is a type of young woman who, like the cuckoo bird or the whippoorwill, gets her name from the signature sound she makes. Now, a woo can be elicited in many different ways. From a certain song coming on the jukebox. Oh my god, this song is totally about me! To half-price shots. Well, pretty much anything. Oh my god, I was worried that I didn't feed the cat, but then I remembered that I did! My boob just fell out of my top at the bar. Trick! I pulled it out for a free drink! Така простия вода има само в американски филми. Така, къде се подвизават българските момичета? Очевидно в Ергената. Тя ги е възпял Криско. Те първо ходят на кръчма, а после на дискотека. Първо сме на кръчма, после на дискотека. Всички хостеси и охрани ги познават. Не, те ги надушват отдалече. По смесицата между парфюм и миризмата на пържени картофи и манджа, когато българските момичета влязат в дискотеката, вътре се натикват на следните два персонажа. Всеки един от тия два персонажа чака някое момиче да се напие на куче до към 4-5 сутринта, най-отчаяните, мята го на гърба. Това е.